легендата за 40-те девойки. Според местна легенда 40 български девойки сплели косите си и се върнали от скалите в морето, за да не попаднат в ръцете на османските завоеватели. Тази история е символ на саможертва и свобода. В близост до носа се е състояла голяма морска битка между руската и османската флота. Адмирал Ушаков побеждава османците. Това е една от последните големи морски битки с плътноходки. Калиакра е бил укрепен град още от тракийско време. През вековете е бил владян от гърци, римляни, византийци и българи. По време на Втората българска държава е бил важна крепост и резиденция на болярина Добротица. Носът е известен с странните червени скали, които се спускат драматично в морето. Това е и природен резерват за редки птици.